качеството на един от адвокатите, който със съдебни дела спряхме изграждането на инсталацията за горене на боклук в София. Гордостта на Фандъкова, инсталация, която в центъра на София да гори боклук, беше спряна. Браво! Вярно е с дълго съдебно дело. Сега този RDF, който се произвежда от софийския боклук, също така хиляди тонове вносен RDF, който сме показали вносен, пристигащ на пристанището Варна Запад, трябва да бъде горян някъде. Въпросът е кой ще е този град и това населено място, което ще си даде въздуха, ще си даде здравето на гражданите, ще си даде бъдещето на града, за да едни фирми определени да изкарват огромни печалби. Аз съм сигурна, че Сливен няма да е този град. Аз ви разбирам. Вие имате своите ангажименти, защото работите в ТЕЦ Сливен. Аз ви разбирам. Но самия факт, че се прави обществено, в кавички, обсъждане на Димитров ден, когато хората са на площада, когато хората са в църквата, когато хората празнуват, а вие тук си играете уж на обществено обсъждане, това е един позорен факт. Позорен. И за организаторите, и за институциите, които трябва да контролират, че участват в този фарс, и за община Сливен, доколкото тук има нейни представители. Как ви хрумна на празника на града да правите това обсъждане зад гърба на своите граждани? Как изобщо ви хрумна? И в неработен ден. Участвала съм в качеството си на адвокат и председател на гражданска платформа Изправи се БГ в подобни обсъждания. И хората в Шумен, в Дивдядово спряха такава инсталация. Ще спрем такава инсталация в Девня. Спряхме разширението на една инсталация. Защото тук сметката е много проста. Много е изгодно да се внася боклук, RDF, включително смесен такъв, от Европа и от целия свят. И да се гори в България. Защо? Защо питам? Защо англичаните, италианците не си горят боклука на собствената територия, а го карат в България? Тези 40% вносен, защо трябва да се горят тук? Така, по повод манипулацията, че не горите RDF. По повод, значи, само отварям една скоба и припомням, че Европейската прокуратура дойде да провери сертифициращите лаборатории по сигнал на комисията по ревизия, на която бях председател. Вашите сертифициращи лаборатории. Разбирам ли, пазите си работата. Така, нека да се върнем към фактите. Да се върнем към фактите. В инвестиционното предложение по отношение на енергиен котел 1 се предвижда монтаж на скара за RDF с мощност от 16 мегавата. Като не горите, защо ви е скара? Защо ви е нова скара за RDF? Защо ви е? Нали не горите? Така. Не ме прекъсвайте, ще довършим още въпроси. По отношение на енергиен котел 2. Предвижда се увеличение на мощността от 48 мегавата на 98 мегавата. Газ. Не е казано на какво, защото се предвижда праховите горелки, които са на основно гориво, две от тях, и в енергиен котел 1 и в 2, да минат на алтернативни горива. И предвижда се също така в инсталацията за съвместно изгаряне, т.е. с RDF, да се горят, възможности да се горят от 2,6 до 4,5 тона на час. Те са разрешени в... Да, разрешени са, тогава кажете, ето имаме намерение, защото от сметката, която сметнаха експертите, става дума за възможност в ТЕЦ Сливен да се горят на годишна база 20 000 тона RDF.
20 000 тона RDF, 20 000 тона боклук. Ще го разрешат ли гражданите на Сливен това? Ще го разрешат ли? Не! Ако намеренията ви бяха чисти, естествено нямам никакво съмнение, че не са такива, нямаше да правите това обсъждане на празник, на празника на града и да заблуждавате, давайки само част от истината, че ставало дума за преминаване на газ. Абе, вие тук за какви ни мислите? За идиоти ли ни мислите? Въпросът е принципен. И за Сливен, и за цяла България. Ще позволим ли едни фирми, ще позволим ли да трупат огромни печалби, внасяйки боклук от Европа и света и изгаряйки го в България? Ще го позволим ли? Аз мисля, че гражданите на Сливен няма да го позволят. Да, вашите шефове ще печелят 5 пъти повече, но вашите деца ще бъдат тровени. Това го казвам за хората, които работят в ТЕЦ-а. Така че в момента, само да кажа какво смятаме да направим. Имаме конкретни въпроси. Защо договорите за RDF не са представили в приложението? Къде ви е транспортната схема? Откъде ще го докарвате RDF-а и къде ще карате дънната пепел? Къде ще вкарвате летящата и дънната пепел? По отношение на диоксините и фураните, които са карцерогенни, да, сигурно не ви интересува. Така или иначе не чухме смислени отговори. Но самата идея в ТЕЦ-а да си увеличи печалбите, горейки вносен боклук, е скандална. И хората на града няма да го позволят. Това, което ние ще направим, тъй като доклада по ОВОС е написан без вътре да има обосновка, без да има информация откъде ще бъде докарана RDF-а, какви са транспортните схеми. За летящата и за дънната пепел няма обяснение как ще бъдат транспортирани. Ако институциите си позволят да дадат разрешение по този доклад за ОВОС, ние ще го обжалваме. Вече се преборихме в София с граждански организации. Няма да ви позволим да тровите